Поздравления, казахте, че ще има изненади, ако минете напред и наистина ни изненадахте. Само да питам, кълбойците шуменски ли са? Мен ми изглеждаха доста автентични. Да започнем, може би, с музиканта в журито, Хилда. Аз много се радвам, защото свирихте още по-хубаво от кастингите. Наистина. И това, което е невероятно качество ваше да разказвате история, въобще нямаше нужда да гледам нищо отзад. Имаше нужда. Не, нямаше нужда, защото тук вие толкова хубаво разказвате с инструмента си, което е вече един следващ етап след добрата техническа подготовка. Страхотни сте. Аз имам чувството, че тия... Не ти ли въздейства да страш? Имам усетването, че Владимир и Веселин могат и на орган да свират с уста просто. Това грамадното как го извадих. Но ти забелязали, бе? Кое? Аз си мислих, че само басисти и соло-китаристи привличат така разгорени жени с бутуши, а и с хармоники става. А защо ти гледаш жените, аз гледах мъжете. Видя ли отзад три мъже? Аз прегорих 12 плочки. На мен ми харесва изпълнението. Не може да не се отбележи страхотната връзка между баща и син. Това е невероятно. Така е. Това се казва родителска връзка. Родителска връзка, да. Баща и син. Нормално. Това е най-ценното всъщност, което можем да кажем, че вече около 20 няколко години сме на сцена и пожелаваме това на всеки да изпита това уникално щастие. А я ми кажи, като си бил малък, той предашеш ли те, ако не свириш верно? Само един път ме е бил, но аз добре свирих. Моята е по-голяма. Благодарим ви много. Баща и син